Веселин Илиев, главен директор външно-икономическо сътрудничество в Българската стопанска камара. Здравейте! Добър ден на вас и на вашите зрители! Какво първо показват данните за българския износ и внос за и от Обединеното кралство и колко значим търговски партньор е островът? Всъщност, намирайки се двата края на Европейския съюз, България и Обединеното кралство нямат особено интензивни търговски потоци. Българският износ е за около 700 милиона евро годишно. Средно варира, разбира се. Това представлява около 2,5% от общият ни износ. А вносът на България от Обединеното кралство е около 450, 60, 70 милиона евро годишно и представлява 1,4% от българския внос. Няма някакви продукти, които да са критично важни за едната или за другата държава от този стокообмен. Може би най-критичното е с някои от лекарствата, които се внасят от Обединеното кралство и са важни за лечението, например на онкоболни. Но както разбрах от асоциацията на фармацевтични дружества, ако не греша названието, този проблем е решен с двустранни протоколи, така че на практика няма нещо, което да застрашава и състоянието вътре в страната. При експорта на кои български стоки към Обединеното кралство няма да има пречки и при кои процедурите се променят по някакъв начин? Първо трябва да се каже, че няма да има мита нито в едната, нито в другата стока на никакви продукти. Има много малко продукти с квоти, които не касаят България. Става дума най-вече за рибни квоти и то някои особености свързани с риболов на европейски кораби в британски води и обратното. Но това от нас не мисля, че някога ще ни касае. Всички индустриални продукти са също без мита. Там, където обаче се изискват сертификати за съответствие, най-вероятно, след изтичането на сегашните сертификати, ще трябва да се варят нови съгласно изискванията на съответния пазар. Тоест, ако българска фирма изнася Обединеното кралство, ще трябва документацията да бъде съобразена с изискванията на Обединеното кралство и обратното, британските продукти ще трябва да бъдат съобразени с изискванията на Европейския съюз. Към момента тези изисквания са практически еднакви. Вероятно специалисти могат да хванат някаква разлика. Малко по-сложно седи въпроса с храните. Поначало движението на храни между Европейския съюз и Обединеното кралство ще бъде обект на малко по-стриктен контрол. Там ще има и санитарни и фитосанитарни сертификати, в зависимост от това дали продуктът е от растителен или от животински происход. Тези сертификати ще бъдат под различни, с различен формат, с различно съдържание. Ние в момента имаме някои различия в изискванията на един и на другия пазар. Споменавам това, защото всички знаем, че има най-малко българи, които живеят и работят в Обединеното кралство. Вероятно заради тях са възникнали доста магазини с преобладаващо или изключително български стоки. И снабдяването на тези магазини е с голямо разнообразие на български стоки, но те са малки партири. Uh-huh. А когато хранителен продукт или питеен се изнася за Обединеното кралство, всяка една партида, която се изнася, ще трябва да има отделен сертификат. Отделно ще бъде посочена в митническата декларация. Това сега въобще не е така. Няма митническа декларация изобщо до 31 декември миналата година. Всичко това доста ще ускъпи. Документацията и обработката на една партида храни ще бъде една и съща, независимо дали става дума за един палет или за един камион. Което вероятно ще се пренесе върху крайните потребители.
За всички случаи цената ще се повиши в Обединеното кралство на тези продукти. Да погледнем и към... Абсолютно неизбежно е. Трудно е да се предвиди с колко. Вероятно по-скъпите стоки, които са в по-големи партии, много по-малко ще се усети ръста в цената. Но такива обичайни продукти, като лютене, сирене, луканка, ще бъдат сериозно. Трудно е да се прогнозира, но не бих се изненадал и от двоен ръст. А как стоят нещата при вноса? При кои вносни британски стоки няма да има промени и при кои пък могат да се появят някакви затруднения? Реципрочно е споразумението. Изискванията, които има към британски стоки, влизащи в Европейския съюз, са същите като обработка, т.е. всички индустриални продукти. Суровините въобще не ги коментирам. Много малко държави в света имат ограничения пред внос на суровини. Индустриалните продукти по същия начин почти никакви ограничения, ако разбира се, когато става дума за изделия от така наречения директиви от новия подход, там ще трябва да има сертификати. Към този момент различията в изискванията за пускане на пазара на такива продукти са незначителни, т.е. кой знае какви проблеми там не могат да се очакват. При храните отново ще трябват нови санитарни, фитосанитарни сертификати след изтичането на срока на настоящите. Но нищо страшно не виждам. Специално проверявах за уиски. Тъй като да, това много интересува българските потребители. Няма да има мито. Единственото, което би могло евентуално малко да оскъпи, е това, че вече ще има митническа обработка и ще трябва все пак да има и сертификат съпровождащ уискито, но тъй като то не е в малки партиди, примерно един палет уиски да се купува от Шотландия, а в по-големи партиди, това очакванията сами, че незначително може да се отрази на цената. Сега ще чуем още един коментар по тази тема. Няма да има драстично поскъпване на британските стоки у нас заради Брекзит. Това прогнозира Милен Райков, който е съдружник данъци в Ernst & Young България. Великобритания има добра спогодба с България за данъчно облагане, посочи той, като прогнозата е от участието му в предаването ни на 18 декември. Да си припомним част от коментара. Въпросът е колко сме интегрирани с Обединеното кралство икономика ние от България. Да, не сме от най-интегрираните икономики, но истината е, че определени сектори ще усетят сътресението. Например, електронната търговия. От една страна, ние като потребители може би ще имаме затруднение да купуваме стоки от определени доставчици. За тях изискванията за регистрация в Европейския съюз за ДДС ще бъдат различни, отколкото тези за европейски доставчици. Други сектори ще бъдат, например, IT, услуги и така нататък. Много български разработчици имат офиси в Лондон, от които продават фактически собствени продукти. Това е модел, който се използва и от други държави. Въпрос възниква, когато аз имам клон, да го наречем, в Лондон, какви режими ще се прилагат по отношение на движението на финанси между него, изпращането на хората нататък, нали, хора, които работят в въпросните офиси и така нататък. Директното предоставяне на услуги ще бъде регламентирано също по отделен начин. Изискванията за данъчно присъствие в Европа ще се утежнят, защото великобританските компании трябва да назначават вече акредитирани представители за взаимодействието с Националната агенция за приходите. Така че нещата поне административно ще се утежнят. Не е задължително да се оскъпят, защото поне по отношение на данъци, Обединеното кралство има така или иначе една сравнително изгодна и добра спогодба с България, която ще направи така, че
по-голямата част от, от потоците да не бъдат натоварени допълнително, но административните тежести ще са доста повече. Господин Илиев, ако се върнем към търговията, става ясно от данните, които и вие посочихте, че имаме търговски излишък с Великобритания, приблизително в размер на 240 милиона евро. Ще се промени ли значително търговския баланс след 1 януари тази година? Първо бих искал да кажа, благодаря, че припомнихте това интервю. Всичко, което сега говорих, беше за икономическите оператори, а не за физическите лица. Търговията на физически лица, особено онлайн търговията, ще претърпи съществени изменения. Това не съм го коментирал нито в моята публикация, нито сега го имах предвид в нашия разговор. Конкретно на вашия въпрос, не бих се изненадал, ако се увеличи положителното ни търговско салдо с Обединеното кралство. Първо, България има положително търговско салдо с доста от развитите държави в Европа и в САЩ и с други държави. Това е интересен феномен. Вероятно трябва да се анализира по-надълбоко на какво точно се дължи. Може би защото не малко български фирми са добре интегрирани в световните вериги на доставки и са станали съществени доставчици. Какво имам предвид, като казвам, че не бих се изненадал, ако се увеличи положителното ни салдо? То ще бъде за сметка на намаляване на внос от Обединеното кралство. Пред Bloomberg съм споменавал преди около година, може би година и половина. Малко известен факт е, че британските митници бяха разследвани от ОЛАФ доста дълго време, може би 4, поне 3 години, за нарушаване на правилата на внос от трети страни в Европейския съюз. И щетите за Европейския съюз бяха в милиарди. Това на какво се дължи? От бившите британски колонии, от Азия, Китай най-вече, продължават да влизат много продукти, които след като стигнат на територията на Обединеното кралство, като се платят мита, данъци, акцизи и вече придобива статут на вътреобщностни стоки и могат да се движат свободно. Сега вече няма да е така. Сега вече няма да е така и това, между другото, част от задръстванията, които има от британска страна в Дувър към Кале, се дължи именно на такива товари, поне така твърди BBC. Това са стоки, които са тръгнали, да кажем, преди 3 седмици или преди месец. Вече говорят, че от Китай до Европа близо 2 месеца пътуват корабите. Тоест, те са тръгнали при един режим, стигат до Обединеното кралство, влизат си по правилата на Обединеното кралство, само че не могат да влязат в Европейския съюз, защото не са придружени с тези документи, които трябва да бъдат предвидени още в самото начало, при тръгването от Китай, примерно. Това означава, че една част от детски играчки, облекла, велосипеди, домакински уреди, нали, тези масови продукти, които идват от Азия в България, вероятно ще намалее този поток, именно защото ще бъде по-трудно да се влиза от Обединеното кралство в Европейския съюз. И във всички случаи те ще се вдигнат цените. Разбирам. А споменахте физическите лица и онлайн търговията. Дайте ни малко повече информация и за тях. Знаете, митницата вече при пратки от, ако не греша, от 30 лева или 30 евро беше нагоре, ще иска данъчна декларация. Митническа декларация да се попълва, да се плаща ДДС. То само попълването на декларацията ще струва сигурно едно 30-40 лева, ако се прави в специализирана фирма. И още като се сложи и ДДС, т.е. малките пратки ще се оскъпят много. Българите, които имаха навика да купуват примерно обувки, чувал съм, че разликата точно при обувки, маратонки е най-съществена в полза на Обединеното кралство.
получат тук чифта, не им хареса и го върнат, това съм сигурен, че никога повече няма да се случи. Разликата в цените ще бъде много значителна. Много ви благодаря. Много ви благодаря за този коментар. За съжаление, времето ни притисна, но темата е с отворен край. Със сигурност ще си говорим още за нея и за това какви проблеми започват да възникват и какви вече възникват от 1 януари по границите, за каквито съобщават и Deutsche Welle, и BBC, и вие в вашия коментар. Това беше Веселин Илиев, главен директор външно-економическо сътрудничество в Българската стопанска камара, с коментар за влиянието на Брекзит и търговското споразумение между Брюксел и Лондон върху българския бизнес.